това е V80. Батерията е с капацитет 20 000 мА. Уверете се, че е правилно насочено и го включите в захранването. Затворете капака. Заключете позициите. Времето. Започваме нивелиране. Натиснете бутона за синхрон на дистанционното. Включете общия превключвател. Задните светлини мигат, дори когато дистанционното е на 30-50 см от лодката. Включете превключвателя и ще чуете сигнал, което значи, че сдвояването е успешно. Бутонът е за светлините. Окей. Универсално мигане. Така веднъж универсално светва и след това универсално се изключва. Тези бутони регулират ляв и десен склад. Тези бутони са за лява и дясна рибарска кука. Когато забележите, че GPS на дистанционното управление е над 9, можете да пуснете във водата. Откарайте лодката на 3 до 5 метра от брега. Натиснете първия бутон отляво, за да започнете калибрирането. Чувате сигнал, който значи успешна калибрация. Вторият бутон отляво, съчетан с избора нагоре и надолу, се използва за преводни операции. Общо има 9 страници. Ние определяме първата точка на страница 1. Натиснете ОК. Когато точката спре да мига, екранът е синхронизиран. Тази точка е за смяна на скорости. Завийте надясно, чуете ли два сигнала, значи сте на втора. Завийте наляво, чуете ли сигнал, това е първа. Избутайте лостовете напред и задръжте бутона, за да активирате круиз контрол. Върнете се на автоматичен режим и продължете. Натиснете пак, за да изключите. Погледнете втория пункт. В този момент лодката е на приблизително 21-22 метра от току-що зададения първи пункт. Този бутон ме връща до началната точка 1. При натиск точка 1 мига. Отмени бутон. Отмени круиза. Избери 2. Натисни, окей. Отиди до точка 2. Избираме точка 2. Натисни предпоследния бутон, за да изчистиш точката. Натиснете и задръжте бутона, за да изчистите всички точки. Да върнем лодката на брега. Връщане към началото. Когато изключите управлението, корабът ще се върне сам в началото.
Сега можем да отворим дистанционното и да свържем с екрана